Здравейте всички, които ни гледате, аз съм Амата 34 и днес ще играем в един много як сървър. Просто този сървър ме изуми супер много. Ме изумява този сървър. И днес не знам как се казва тази мини игра. Една мини игра, в която вътре има 3 мини игри. И тези 3 мини игри се определя кои са първите трима. Този Селендур сега ще пуска те на наш чекнения бутон, ще върти трите игри, ще ги избира. И аз много не съм в тези игри, почти не ги ставам последен, никога не съм фащал тройката, тук не знам какой. Ти го знам какой сплик май. Да, сплик. Той е дълг бал, такова. Добре, аз поляк мога да ги бия, ама едва ли. Надявам се поне на една от игрите стана поне трети, колкото да не е голям фил за епизода. Надявам се се чувам хубаво, защото ако не се чувам, пълен сад. Пълен. Браво, не се надявам. Надявам се все пак. Какво трябва да правим, не сващам. Нещо, що не сващам. Бум, TNT. Бум. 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 Бум, бе, брат. Бум. TNT-та тук има летане за едно. Стреляме го. Не знам какво трябва да се прави. Ма целя нещо все пак. Все пак те и трябва. Нещо такова трябва да се прави, май не знам. Трябва да налагам стоя, не знам. Или определен цвят само трябва да налагам, въобще не знам. Какво трябва да правя, бе? Въде я знам. Целям сега. Това какво стане? 94 точки. Нещо такова, 95, 96. Блока с нещо съм целя, 97, 98, 99, 99, 100, 101. 103, 104, 105, 106, 107. Давай, бе, целете, бе. Целете ги, бе. Целете, бе. Целете, ще ме обърна, бе. Аз кой съм? Добре, ние сме предпоследни. Ако не се пускаят много, после ще видим. Като се слуша клипа, няма право да прекъсват. Добре. Як мап. Доколкото знам. Няма се да не падна първи. Дайте кола, само ще бягам. Страх на друго. Бягай! Само ще бягам. Аз съм такъв, обичам само да се бягам. Аз ще гледам някъде към тук към сърдичката, аз се бягам. Нещо това ми се струва, че аз съм първи. Аз е такова обикалям, въртим се. Давайте, давай. Ако да му запълниш. Ако става лошо. Да му събориш и петерас. Молят са. Не. Защо се на мен, защо? Един път исках поне да игра, става трети, бе. Съм шести сигурно да играе. Стига, бе. Защо, бе? Ще ги изчакаме. Аз залагам. Той е пич. Вярвам в него. Давай, не знам дали ти го убия, но знам, че не безпощадно падна, много яко падна, бе. Давай, пич, давай. Събараш го, брат, давай, падай. То сам падна. Двама са. Къде други, е? Той отгоре, ще чакале. То ще е интересно. Едва ли, то ще би. Но пак всичко се случва. Падни, бе, мрацата, бе, пич. Аз съм за другия дет ме уби, защото той е достоен противник. Защото той само успя да ме убие, май. Май той ме уби, не знам. Или се мъчи, не знам. Залагам за много.
Давай бе, мой. Давай бе. Правиш го бе. Падна то, падна. Не моя, не падна. Болеца. Браво бе! Аз ви казах. Заложих за него и той би. Аз ви казах. Аз ги разбирам те. Съм също нещо. О, това май го знам. Това трябва да целим хората с него, топки, ма трябва да гледам те да не нацелят, защото взима точки, май. Нещо такова. Въобще го налагам. Давай. Няма. Тъндрата. Давай. Давай. 100%. Очень целит ко мне никой. 32 пъти. 33. 34. 35, 36, 37, 38. Четири. Трупам. Тут му налага. 70 пъти. Ако е факаняре, това е хубаво, аз точно него точки давам. Защото наложих. Но тук ли сеч? Чакалям. С кое съм? Не, спадна на жена назад. Добре бе, как така бе, как бе, кажете ми бе. Ти да съм човек. Защо ме го причини бе, защо бе. Какво фатка? И що пак още една такава ще изиграем, тройка. И спираме тук. Така. Тук сме. Коя? Карта. Тук плейна, не? Що няма карти? То няма карти, бе! На плей. Костатка е. Бест. Излях. Къде? Трябва да се пълни. Чакаме много време. Тръгваме. Тук 7, давай. Ай! Как не успях, бе? Бързо се пълнят. Shit. Виждам къде тая. Който стане сега. Мога да почакам малко, аз не бързам за никъде. Да не става много дълъг ден, не ми пречи да става дълъг. Дори става не ми пречи. Дън. Джангър, скачаме тук. Тук скачам пак. Парко съм. Също тук се кача. Това беше мечтата. За 9 секунди почваме. Дън. Аз ще го скоча до 3 секунди. Скочи го. Добре, хайде се надоредвай. Трябва да излезат някъде там. Ще го видим как излиза. Ще видим ли само надор? Няма да видим как излиза. Го иди, бе. Сега ще напогледни. Да е мазничко. Малко напоглежда. И от скърчката. Да се надявам нещо хубаво. Аз никога не му играя, ама нищо, колкото забавляваме сега. Сплик, пак, добре. Този път се гледам лодки, той е не лоша игра, а не мога да играе. Голд. Гадни игри, бе. Сплика, макифи, тази сутките макифи, тази сгода, ще го крадат. На голда, ще ви всяко трябва да се прави. Сплика, вие вече видяхте, на лодките трябва да целите. Давате един лодки, трябва да целите с лодки, трябва да целите другите хора, лодките да направите кило, нали? Последното голда има няколко голд блокчета около мапа и ви трябва да ги чупите да съберете голд. Аз трябва да набягам. Просто. Така не е лесно.
малко опасно се бяга. Няма значение, аз си бягам. Но съм пич. Все пак. Ето играм. Шит. Тук има много. Забягаме, вече бягаме. Не. Страшно ми е. Страх ме е. 7 човека сме. Аз малко тук към нуб го разигравам, ама нищо. Не го разигравам като нуб, защото тук долу ми има само едно ниво. О, тук се бурих. Добре. Колко сме 5 човека? Давай, боже. Те ти взема всички първи. Летят топки. Добре, летят топки. 4 човека сме, летят топки. Там ма двама. За май тим. Аз да си гледам май пътя малко. Май страх май пичуи. Трима сме пичуи. В тройката сме. Това се го завеждам. Сме челната тройка. Опасно. Играя като най-лудия. Трети съм. Добре. Но само на вашето майство нещо свърши, време да знам. Трети съм. Добре, вземаме на точка. В първата игра вземаме на точка. Добре. Това за първи път. На някой игра да ставам трети. Яко той ще стана пред клип. Пускай ти майки цепя с лъка, бе. Къде? Някой хора до мене. Дънк. Цепи му лодката, Цепи му лодката, Цепете му лодките, бе. Давай, карай, джале. Бой. О, шит. Оли, шит. Забаря лодки. О, шит, пак някой му цели. Някакъв до мене. Бой. Газ. Дум. Аре. Олексич, що те бе? Тисчи. Бой. Шит. Оу. Целувам някакви хора. Случайност. Ги оцелвам все пак. Мале, тук накрая нещо му случи. Мале. Шит. Защото не знам. Оставя. Кога ме убихте, бе? Давай! Тая игра. Та легендари! Аз съм второ място тука! Давай! Налагай! Давай, дръж второто място, Марти! Дръж второто място, бе! Обърнаха ми, бе! Кой, бе? Кой слабак, бе? Добре, четвърт съм. Взема на точка пак. Добре. 2 точки. Сега последната ера, ако стане първи. Втори път вземам втора точка. Добре, той ми хареса мега много. Го тръж. Там отивам да чупя. Там е много голод. Давай, тук трябва да ги биме. Чупи, бе, брат. Чупи. Голод. Голод трябва да чупя. На коя позиция съм? Мен няма в топ 3. Това е зле. И то мега много. 12 ключета, 13 ключета, 13 ключета, 15, 16, 17 станаха. 18, 19 къде? Давай, бягай. 19, 20, 21, 22,
23. Не 22. Дай. Давай, бе. Давай, бе. Тъй добре. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33 тук, дей. Ей, та. 33. 33, кой съм? За малко взема точка, бе. Взел съм пак още една точка. Пак една точка вземам. Добре. На крайното класиране съм... 5-6 съм. На крайното класиране това ми е за първи път. Или винаги стане при последния нещо такова. Добре, дами и господа, това ще се епизода. Надявам се да ви харесал. Дайте лайк. Дайте палец нагоре. Моля ви са. Ако ще се абонирайте. И чао от мен. Приятен ден.